Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Изключително ми е приятно, много съм щастлива, много ми е хубаво отново да бъдем заедно. Първият ден на работната седмица е днес, след тези толкова приятни почивни дни, които имахме време, в което вярвам, че си имал време малко да отпочинеш, малко да смениш обичайните активности с други. Вярвам, че си успял да прекараш време с любимите ти близки хора, защото наистина всеки човек има нужда понякога да се оттегли за малко, да се обърне навътре към себе си, да си даде една малка почивка, да си даде време за друг тип активности, време за любимите хора и така нататък. Изпитвам огромна благодарност за това, което имам и за това, което нямам. Това, което имам, ме прави щастлив. Това, което нямам, ме кара да продължа напред и нагоре. Ето това е посланието, което съм сложила тази сутрин в нашата прекрасна Facebook страничка, в нашия виртуален оазис, както го наричаме всички ние, нашия виртуален дом. Едно местенце, където наистина споделяме толкова специални мигове заедно. Едно местенце, на което сме посветили така на позитивната страна на живота. Другите неща ги имат прекалено много навсякъде. И аз съм много щастлива, че имаме този виртуален оазис, че имаме това островче, на което понякога да отиваме, да се потапяме, да научаваме различни неща. То ни помага след това да се върнем в реалността и да бъдем още по-осъзнати, още по-усмихнати и ни дава много-много хубава енергия. Искам да благодаря на всяка една светлинка на теб, която осветява със своята същност, със своята светлинка и със своята аура нашето пространство. Ставаме все повече. Това винаги много ме радва, защото колкото повече хора се обърнат към доброто в себе си, толкова по-хубаво ще става целият наш свят, в който ние самите пребиваваме. И наистина много съм горда, много съм щастлива, че имаме това местенце, където да се откриваме и да осъзнаваме, че не сме сами. Много пъти съм ти разказвала за времето, в което аз наистина чувствах се изключително сама във всичките тези размисли, които сега споделям с теб. И имах чувството, че никой на света не ме разбира. Всички останали живееха по други правила, по коренно различни начини, правеха съвсем различни неща. Сега обаче е прекрасно, че споделяме себе си в това наше местенце, независимо кой къде се намира. Знам, че повечето от вас живеят в различни кътчета на България, в различни кътчета на света. И ето това е истинското вълшебство на социалните мрежи, защото където и да се намираме, по което и време, можем да намерим начин да се свържем, да бъдем заедно и да си обменим такава хубава енергия. Така че, всичко това, което нямам, както съм казал в това прекрасно утвърждение, ме кара да продължа напред и нагоре. Ние, разбира се, продължаваме напред и нагоре с много вдъхновение, с много ентусиазъм, с много живет, с много слънце в душите, защото напред и нагоре, малко по малко, с така радост в сърцето, с постепенно осъзнаване на всички процеси около нас, нещата започват да се случват. Това утвърждение го създадох преди може би година и наистина то така добре ми кликна и аз го включих в една от любимите ни практики за позитивните утвърждения за всеки ден. Една мисъл, която всеки път, когато човек си чуе, наистина тя му помага да осъзнае, че ами да, то винаги има нещо, което ни липсва. То винаги ще има нещо, което ни липсва. Никога човек не може да има абсолютно всичко и не е нужно човек да има абсолютно всичко. По-скоро е нужно човек да се вгледа в това, което вече има, да му се наслади, да го оцени, да осъзнае пътя, по който е стигнал до тук. Говоря основно за нещата във вътрешен план. Те другите са проекция, разбира се. И след това, онези неща, които все още няма, онези неща, които все още не е шлифовал във вътрешен план, те са пък онези двигателчета, които го карат да продължава напред и нагоре.
Така че нека бъдем благодарни и за двете. И за онова, което имаме, за онова, което вече сме постигнали във вътрешен аспект. И във външен, разбира се, те двете неща са една и съща страна на монетата, двете страни на едно и също нещо, така както ние сме съставени от невидимо и видимо, така и онези неща, които имаме, някои от тях са невидимите, онези, които не можем да ги пипнем, обаче осъзнаваме, че са там и че стават все по-добри. Други от тези неща са онези, които можем да видим навсякъде около нас. Така че прекрасни, слънчеви хора, продължаваме напред малко по малко. Аз обаче днес се включвам с една невероятна новина. Имам новина! Особено за тези хора, с които практикуваме йога заедно, защото вие знаете, че така напоследък все по-рядко прави йога ретрити и дори нямах никакво намерение да правя това лято йога ретрит. Честно казано, отне ми доста време, за да взема това решение. Обаче пък явно много добре съм ви научила да копнеете, да мечтаете и да искате някакви неща да идват в живота ви. И когато станете много, аз нямам друг избор, освен да ви кажа, прекрасни хора, имаме дати за йога ретрит. Ще открием сезона на морето. Нашия йога ретрит ще се състои в началото на юни, от 6 до 9 юни, което е четвъртък, петък, събота и неделя. Знам, че тази новина кара много хора, ама супер щастливо да подскочат от радост. Та, от 6 до 9 юни ще бъде ретрита ни в Созопол, в един от най-хубавите резорти в България. Едно пространство, което е повече от 70% от него е посветено на разкошни зелени градини, отворени площи, много поддържана така цветя, зеленина, басейни. Едно наистина прекрасно място, което е на брега на морето, близо до Созопо, и в същото време е прегърната от една борова гора. Много ни е любимо, ние сме ходили вече няколко пъти на това прекрасно местенце. Точно там ще бъдем отново в Созопо. Когато свърша лайфчето, ще сложа линкче към там, където можете да си направите регистрация. Разбира се, това може да стане и в студията ни в Пловдив, София и Бургас. Има и предвид, че местата са ограничени. Местата са ограничени от залата, с която разполагаме. Така че, за съжаление, знам, че няма да могат всички желаещи да присъстват, но това е много важно да кажа, че имаме ограничения от самата зала. Обаче, ретрит. Ретрит в буквален превод означава време за уединение. Едно от много специалните моменти, в които наистина човек има нужда да се погрижи за себе си, има нужда да се уедини, има нужда да влезе малко по-навътре, има нужда да посвети време само за себе си. Ето това е ретрит. Едни 4 дни, в които наистина прегърнати от едно прекрасно пространство, с хубав морски въздух, с прекрасна борова гора, в която е ситуиран самия резорт. Той е точно морето се вижда пред него, дори от стаите, и в същото време навсякъде около нас ще има борова гора. Дори миналата година си спомням, имаше невероятни светулки. Никога до сега не бяхме виждали такова нещо. Въпреки, че ходим вече доста пъти там, имаше много светулки. Вечер, когато свършвахме практики и излизахме от залата, за да се прибираме към нашите къщички, към нашите стаи, буквално някакво море от светулки беше невероятен феномен. Много се надявам и тази година да можем да видим тези светлинки на светулките, защото то беше като от някаква приказка беше цялото това преживяване. Та, 4 дни с йога, медитация, пранаяма, практики заедно с много-много хубава енергия, защото всички хора, които се събираме там, наистина са прекрасни. 4 дни се усещат, като че ли човек е бил поне 10 дни на почивка. Както много пъти сме си казвали, когато човек отива просто на почивка, той е на него са му нужни първите 2-3-4 дни, в които да се настрои на вибрацията на почивка. Той идва от една динамика, идва от една съвсем друга среда,
която е обичайната среда на всеки от нас. И винаги, когато отидем на почивка, първите няколко дни са адаптивни. Те са ни нужни, за да забавяме малко по малко темпото, за да успокояваме ритъма на живот, да се адаптираме към така вибрацията на почивка. Обаче ние на нашите йога ретрити го правим почти веднага, още буквално от първата вечер, защото йога практиките, медитация практиките, сутрин рано ставаме за прана яма, дишаме този прекрасна комбинация между морски и горски въздух. И наистина цялата тази комбинация от супер симпатични, прекрасни хора, вибриращи наистина в много така светла чистота, наистина дава усещането, че човек е направил огромна почивка, че все едно е бил 10 дни някъде на почивка, а когато се усетим всъщност, това са били само едни 4 дни. Винаги правя нашите ретрити четвъртък, петък, събота и неделя, така че хората, които трябва да вземат някаква отпуска, да се наложат да вземат само 2 дни отпуска и така да можем да съчетаем една хубава почивка с минимален разход на отпуска. Много съм щастлива да ви съобщя тази новина, защото наистина времето, в което събираме енергията си, е безценно и всички ние имаме много съкровени, много специални спомени, много дълбоко преобръщане, много добри, много дълбоко осъзнати неща, тогава когато практикуваме всички заедно, тогава когато съчетаем тези компоненти на движение на тялото, грижа за физическото тяло, грижа за успокояване на ума и снемане на целия стрес, на цялата умора и от мускулатурата, и от ума, успокояваме емоциите. Въобще уникално, уникално време ни чака заедно и то само буквално след месец. Всъщност точно следващия месец по това време вече ще сме там, на морето, вече ще сме поставили началото на сезона. Много харесвам и това време, началото на юни, защото на морето тогава се усеща едно много, много приятно спокойствие. Още това не е разгара на сезона, когато ето така по плажовете, по уличките на Созопол. Това е едно време, в което наистина цялата енергия тя ни съпътства, тя ни подкрепя, тя ни дава цялата среда, от която ще имаме нужда именно за една такава дълбоко възстановяваща почивка, интензивно йога, сутрин и вечер, интензивно медитации по няколко пъти на ден, прана яма сутрин рано в Боровата гора и дишайки морския въздух, както ние много често се шегуваме, понеже правим по няколко медитации на ден, буквално става така, че се събуждаме по няколко пъти всеки ден и това е изключително приятно усещане. И така, наистина днес се включих с прекрасна новина, нямах търпение да я споделя. Аз, разбира се, след малко тръгвам към студиото ни в София, утре ще бъда в студиото ни в Пловдив, защото всичко прекрасно предстои и защото онова, което нямаме, наистина ни кара да продължаваме напред и нагоре и наистина трябва да умеем да изпитваме благодарност и за нещата, които нямаме, и за нещата, които ни липсват, и за нещата, които все още във вътрешен план ни се иска да започнем да изграждаме, да шлифоваме, да изваиваме във все по-прекрасната им светлина. Грижи се за теб, прекрасно и слънчево същество, и както аз обичам да казвам, грижи се за теб всеки ден по-малко. Грижата за теб не е егоизъм, както много често повечето от нас чисто подсъзнателно правят някакви връзки в главата, че когато аз се грижа за себе си, аз съм егоист. Егоиста не е добър човек, защото обществото така ни е обяснило, че хората, които са егоисти, те не са добри хора, а хората, които се грижат за себе си, са егоисти. Тоест, аз се грижа за себе си, следователно аз не съм добър човек. Тази връзка много от нас имат на дълбоко подсъзнателно ниво и тя изключително много ни пречи. И когато казвам грижи се за теб всеки ден по-малко, наистина имам точно това предвид. Не да посвещаваш 24 часа от денонощието само на собствената си персона. В никакъв случай аз самата нямам това време, аз самата живея много динамичен начин на живот,
Но пък в този динамичен начин на живот съм открила малките грижи за мен, които да полагам, които ми позволяват истински да се наслаждавам на динамиката на живота, истински да поемам динамиката на живота и да преминавам през динамиката на живота си свежа и пълна с енергия. Това всъщност е смисъл на всичко, което правим. Да се грижиш за теб е необходимост и това не е егоизъм. Това е нещо, което ще ти помогне да бъдеш полезен след това много повече и на хората около теб, и на самия теб. Така че да се грижи за теб всеки ден по-малко не е егоизъм. Това е здравословна необходимост. Така че всеки ден по-мъничко прави някакви прекрасни неща за теб. А аз ти пожелавам да изживееш днес своя вълшебен, магичен и много дъгичен ден. Да, тази седмица ще бъде малко по-кратка, нека и цялата ти седмица да бъде медена и слънчева вътре в нас и да, напред и нагоре, защото най-хубавото те първа още не сме го изживели, те първа предстои пред нас. Вълшебен да е денят ти! До скоро! Чао, прекрасни слънчево същество!